Здравейте, приятели, аз съм Дан. Тук пред себе си държа Zoom H6, което е новият ми рекордер. А сега ни предстои да го разопаковаме. Нека отидем към видео. Така... Добре, отваря се от ето тук. Първото нещо. Книжки. Не. Ето го и рекордера. Обаче искам първо да видя какво ще има. Добре, има някакви личета, така че... Това не ме интересува. Това не ме интересува. Така. Ето ти и теб, бебче. Ето ги. Мале, как са опаковали абсолютно всичко, не е истина. Добре, напъхали са батериите вътре при ветробрана. Колко готино. Кабел. Добре. Искам първо да извадя абсолютно всичко. Първото нещо. Първо имаме стерео микрофончето. След това имаме XY микрофончето. И накрая самият рекордер. Виж колко яко изглежда. Това беше доста unsatisfying. Както и да е. Окей, добре. Този микрофон ще го оставя тук. И ще сложа XY микрофона отгоре. Тези нещица ще ги сложа после обратно в кутията. И сега батериите. Добре, исках само нещо да видя. Добре, няма. Имах някакви очаквания, че ще има SD карта, но явно няма. Кой беше продукта, който пристигаше с SD карта? Имаше нещо, което пристига с SD карта, обаче нямам никаква идея какво беше. Добре, сега предстои първото включване. Свети! Окей. Без ли е това? Не е като да не съм го ползвал до сега. Така че това е. И очаквайте следващия анбоксинг да бъде на Rode NTG 4 Plus, който ще взема може би след седмица или нещо такова. Обаче анбоксинга не мога да ви обеща, че дори ще е тази година. Още не съм качил анбоксинга на Sony A6500, майко, ще ме скъсате. Надявам се клипа ви е харесал. То беше отново някакво кратко клипче, както предното анбоксингче, но вече гледаме журто. Кажете ми дали искате да правя хиперлонг анбоксинги, мисля, че не. В смисъл, никой не иска да гледа твърде дълги анбоксинги. Както виждате, опитвам се да правя анбоксингите максимално кратки, максимално информативни, всичко да е точно, всичко яко и така. Ако искате да разберете как правя всички тези видеа, осветления, глупости, аудио и така нататък, може да видите ето тук отгоре видеото ми за 30 000, което обяснявам доста подробно, наистина доста подробно. Абсолютно всичко как, защо, какво и така нататък правя. И да го харесате, да коментирате и така нататък, както може да направите с това видео, ако ви е харесало. Ако не ви е харесало, просто ударете дизлайк бутона 2 пъти и това е. Ако искате да си вземете това бебче, може да го направите от Photosynthesis на цена от 750 лева. Ако 750 лева са ви твърде много, може да си вземете и Zoom H5, както и Zoom H4n. Последните ми в Instagram, където ежедневно качвам снимки, както и във втория ми Instagram, в който качвам before-after снимки, и третия ми Instagram, в който качвам cinematic видеа. Всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника може да си вземете от Photosynthesis. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао!